Хайде тук. Айде, ела при мен. Айде, ела, Ина. Айде. Това няма да си. Айде. Айде, ела. Хопа! От тук. Оп! Ей, ти че що? О! Искаш ли как да сядеш нещо? Не. Ей, спъвче. Да, вече инициативата си иде от нея, като я седи, още е паянтава. Е паянтава, ама... Галя, знаеш първите на Ивана как ги направихме войче с войната? Колко време ни отне да го накараме дома да се отпусне? Що ли не сме правили? Сами бехме, не знам Таня къде беше отишла. Ама сигурно половин час сме се мъчили, първите вече къде ги направи? Ина? Айде потом. Телефона, да. Телефона прави така. Хайде какво? Това, че аз един ден нещо там си седих и я гледам, че се изправи сама. Ето, това вече си напредък, да си стои самичка. Да. Ама голяма са убедени вече. Голяма са. Голяма. Хупа. Маленката Ина. Хупа! Айде! Хупа! Прямо Дениславчо, айде, по-големи са. Еле, намръвка. Ти се радва, че и Дениславчо вече си човек, че гледска, че се заглежда. Еми, как не? Хупа! Какво има там? Лиличка. Кажи, на колко годинки е, на? На колко годинки е, на? Ама сви другите, нещо ги ферча. Едно през че искаше да ги изсима другите. Айде, чао! Ина, чао! Чао, разбирам, като тръгнеш е там на врата. Се пъгали към вратата. Айде, чао, кукла! Чао! Казва чао, ми гледаше към врата. Чао! Айде, кажи чао, Иничка, чао. Чао, кукла! Ай, ти дяволче. Ай, ти дяволче! Ай, ти дяволче! Я да Няма да го вземе спокойно. Айде, бъдете. Дърпай! Издокарам аз! Ай, ти дяволка! Хопа! Няма дръжки. Хунта! Тук ще ме ще бъдеш бога, не. Не, сбодим те. Дай да закаща. Опа! Айде, айде при мама сега. Айде, иди при мама. Без да тичаш много. Полека, лека, полейкичка, полейкичка, да, лека, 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 куш! Хопа! Тя цветя за какъв. За да не напълни. Сега се сеща. Браво! Айде, ела сега при мене. Ела при мене. Ела тук. Ако искаш, ти Оп! време за скука няма.
Троп, троп. Това е много лесно да върви. Това е, да. Какво прави жабата? Пръс. Ама няма водичка да пръсне малко. Браво! Да не забравим вода на колата. Да. Що ти говоря, баба? Ела при баба. Айде танцуй малко. Да пританцуваш. Ела при баба. Ела. Така всеки може. Ама така си го дам момиченце при баба. Не, нагледка си. Ей, стабилко! Ела, бабица. Ела, черниш. Приделиче. Айде, придели. Не искаш придели. Не иска придели. Айде, придели си, айде, придели. Розето? Това Оли е. Лена, дала си. Само за момента не, че... Ти не мислиш, че тук си преценял нещо или? Ако искате придели се. Кой има там, Миничка? Подарък? Сокче. Марти, последните ръка. Няма ли ги? Виж, аз тук викам. Тук си тук. Добре, да, Марти,